Хора, аз съм Тони Тенджев и това е другото епизод, трети на Devil Eating. Много хора искаха да снимам на нея. Наистина много. Ги кефи тази поредица. Там виждам светлина. Надявам се да ви е харесал епизода на Asphalt 8. За кое бе? Което е? По-леко е баци, ти ще се прибиеш. Още почваме играта, се прибиваме. Сейв спот, много добре. Кой е този? Пищака, много е добре. Това да не е онзи шофьора, е. Оле, майко. Здравей, здравей, бейби. Бум! Значи злоите се измъкваме. Ойта. Сръите стреляме. Сръите стреляме, злоите, когато ни хванат, се измъкваме. Леле, виждате ли град хора? Много яко са направили. Не са го направили такова като с мишка. Има мишка, само управлявам с нея. Но са го направили така, например, как да ви обясня, повечето да бъде с клавиатурата. За да изкараме фенера. А то фенер, къде го държим бе? В гащите ли го държим то фенер? А, не, видях. Мислих, че този фенер в гащите го държим. Че доста яко са го направили. Какво това е? Това побърка. Сдържаме и взимаме... Не знам какво взимаме. Какво това? Лойба за... спринт. Значи има два начина на спринт, бе. С Б запомням хората, а зомбицата, кот са тия. Ой, Б. Айде. Печено зомби. И не оцелих. Тук има гащи. Значи има... Щом има гащи, значи има... Ето тази. Брат, за първи път се вижда такова нещо, нали? Красиви докторки да влизат в огледала.
О, аз мислих, че съм вървил напред. Не, баце, не е сън. Този път сега няма никакъв туалетната да викаш hello. Hello, everybody is туалетна. Той направо се сбърка. Горкия. За първи път е виждал нещо такова. По принцип ние хора забрахме такова да... Ще кажа да се абонираме, да се апгрейним. Добре, Р и Т стреляме. Малко трудно наеди. Не, клякаме. Р и Б плюс А. Оха, това много сложно е, бац. Ти ко прави? Значи Р и Б и А. Готово. Клъц. Тако има тук. Лесли бяга. Какво е това? Разбира се, за хора в игра вратите сами се отварят. Няма що. Костатка. Приятел, какво ти става? Те, че обещаха, че ще е брутална. Ой, това нещо се прави. Нямаме се изпът, това е добре. Например, ей там. Не ма видя. Ти не ма видя. Как ма видя? Рейтай. Бъм, не го чух. Бъм. Оф, как му праснах. Къде е другия? Нещо ме гледа. Не. Вече. Много. И приятел, ще дойдеш ли? Да гръмнеш заради мене. Приятел, айде. Давай, приятел, ти си. Гръмни заради мене. Така, приятел. Тая игра много ме слуша, бе. Но единствената игра, която най-много не ме слуша е... Асфалт 8. Дай хора, качих си първия влог. И сте много радостни. Нали? Чай, че не виждам видеото. Не виждам колко време остава. Да горят гащи. Горене на гащи 2016. Видян и изяден 2016.
Къде? Къде му гледаш? Що ясно те виждам? Значи, що си тук? Охо. Чакай само да знам. Р, Б и А. Клъц. Нищо интересно. Само да не превиша видеото. Някакви гащи. Защото виждам много страшен фенер. И пак реклама. По принцип няма да се правя труда да я махам, тя сама се махне. Мързел ме да спираме играта, да включвам рекламата и тогава да я махна. Толкова с много труд. Реклама, марш. Ей! Там! Не и тук, там. Аре, как не се върза? Не. А така. Сега ще има... Не. Струва ми се лоша идея. Колечки. Патронио. Че с малко го спирам. Ще ти кажа куч. Ще ти кажа куч. Там да отиваш. Не. Каквото и да си мислиш, само не и с мен. Чудо. Накопан. Джорджано накопан. Зомби, идваш ли с мен на Джорджано на купон? Разбира се, че идваш. Ръбая. Веднага. А и Б за запалване на... А и Б и Р за запалване на газа. И тук има Р, Б, А плюс... Пак ли е? Трябва да виждам копчето. А, така. Явка пара. Сега... Ще ти подпалвам ли гащите или няма да ти ги подпалвам тези гащи? Още по-добре. На друг ще подпалвам гащите. Не, на друг ще му пръскам гащите. Няма ги подпалвам. Не, факлата ми струва по-добре. Бум! Как обичам тази игра. Ръй, пъли. Не, няма го взимам. И аз хич патрони не хабя. Време тука... И там има фенера, бе. Колко фенера са те, бе? Добре хора, това ще бъде от този епизод. Лайкайте, абонирайте, пишете коментари. Аз бях Тони Тенчев. Се видим в другия епизод. Чао!